След 33 години клинична и преподавателска работа в САЩ, съм щастлива да се завърна в България, страна с древни езотерични традиции и богата духовност. Но търпим ли развитие като възрастни в България? Или просто живеем все още под въздействието на подсъзнателни и ненапълно освободени тоталитарни мисловни модели? Имаме ли познание за това как изглеждат психичната свобода и развитието на човек в зряла възраст? И как се постига усещането за емоционално здраве и пълноценни връзки? Заповядайте на семинара на 27 и 28 април, където ще разгледаме заедно как се пробуждаме от стереотипите и страховете си и откриваме сили и смисъл, като помагаме на себе си и на младите около нас да намерят своя роля, цел и развитие в нашето трудно време.